Започваме нашето пътуване в мрачния свят на Райко Кръвта, една от най-ужасяващите и мистериозни фигури в българския подземен свят. Той не е просто един от многото криминални босове, той е символ на страха и властта в Перник и околностите. В този клип ще разкрием шокиращите истории за неговите действия, простиращи се от брутални убийства до мистериозната му смърт, която остава обвита в загадка. Историята на Райко е пълна с брутално насилие и убийства. От изнасилвания и побои до екзекуции на съперници на открито, той показва жестокост, която вбесява и ужасява едновременно. Неговите методи на изтезания и публични екзекуции в Перник са изпълнени с цел да внушат страх и да демонстрират неговата власт. Разказите за това как той убива предатели в собствените си редици или принуждава семейства на своите врагове да гледат екзекуциите подчертават неговият безмилостен характер. Райко не беше само убиец той беше и мозъкът зад сложни схеми за наркотици, изнудване и хазарт. Той контролираше мрежа от наркотрафик, която се простирала от Перник до София и други големи градове. Изнудването и рекетът бяха ежедневие, като той използваше своите връзки в полицията и правителството, за да си осигури имунитет. Хазартните операции под негов контрол включваха незаконни казина и залагания като той използваше тези средства за измиване на пари и финансиране на други престъпни дейности. Фигурата на Райко Кръвта е известна с неговите многобройни и доказани връзки с висши политически фигури. Документирани са многократни случаи, когато той умело манипулирал политическата сцена, влияйки върху решенията на местни управници чрез използване на компромати и заплахи. Това поведение е добре описано медиите, като показва неговата способност да управлява и контролира. Райко е известен с участието си в корупционни схеми, които се разпростират от местното до национално ниво. Множество документи и разследвания разкриват неговата роля в сделки за земя, строителни проекти и незаконна търговия с влияние. Неговото име е свързано с изчезнали документи, подкупени чиновници и загадъчни финансови транзакции, които са добре документирани и обсъждани в медийното пространство. Той също така има установени и доказани връзки с международни престъпни организации, като контактите му варират от мафиотски структури в Италия до Русия. Доказателства показват, че Райко е бил активен участник в тайни операции, свързани с уражейна търговия и наркотрафик, което утвърждава неговия образ на международен престъпник. Освен това, съществуват конкретни сведения за неговите връзки с тайните служби. Той е работил за различни разузнавателни агенции, използвайки своите престъпни мрежи за събиране на информация и извършване на операции. Които не могат да бъдат официално приписани на държавата. Тези дейности са подробно описани в доклади, подчертаващи неговата роля в сянката на властта. Убийството на Райко Кръвта е един от най-загадъчните и мрачни моменти в съвременната история на престъпния свят в България. Този шокиращ акт се разигра на бял ден в центъра на Перник, пред хотел Струма, където Райко беше застрелян от професионален убиец. Сцената на престъплението беше като взета от филм тялото на Райко се разлагаше на тротуара, а убиецът изчезна без следа, оставяйки зад себе си само въпроси и загадки. Методът на убийството е чрез прецизни и точни изстрели, което остави полицията и обществеността с убеждението, че убиецът е бил високо професионален. Въпреки многото камери за наблюдение и множеството свидетели, извършителят остана неизвестен, което подсили теориите, че убийството е планирано и изпълнено с изключителна прецизност, липсата на арестувани извършители и недостатъчните доказателства доведоха до появата на множество теории за конспирация. Някои твърдят, че убийството е било поръчано от високо поставени политически фигури, които са се страхували от възможността Райко да разкрие компроматираща информация. Други смятат, че това е било дело на конкуриращи се престъпни групировки. Които са искали да премахнат Райко от сцената и да поемат контрола над неговите операции, спекулациите се разшириха с твърдения, че международни престъпни синдикати са били замесени в убийството. В онлайн форуми се обсъждаха различни сценарии, от възможността Райко да е бил елиминиран заради провал в международната наркотрафик мрежа, до идеята, че убийството е част от голямата игра на тайните служби тази драматична и трагична глава в живота на Райко Кръвта остава една от най-загадъчните в историята на престъпния свят в България. Неговата смърт, обвита в мистерия и спекулации, продължава да провокира въпроси и да поражда теории за конспирация. Които остават без отговор и до днес, наследството на Райко е сложно и много пластово. Той оставя след себе си следа от страх, власт и мистерия. Неговата фигура символизира тъмната страна на българското общество, където властта и насилието често са преплетени. Наркотичната мрежа, управлявана от Райко, беше изключително добре организирана и разнообразна. Той се занимаваше с внос, разпространение и продажба на различни видове наркотици, от традиционния хероин и кокаин до модерните синтетични наркотици. Използвайки сложни методи за пренасяне и скриване на наркотиците, кръвта успяваше да избягва полицейски засади и да поддържа стабилен поток от наркотици в региона. Освен това, кръвта се занимаваше и с изнудване и рекет. Той използваше своите връзки в полицията и правителството, за да си осигури имунитет и да използва държавни структури за свои лични цели. Чрез заплахи, физическо насилие и други методи на принуда, той събираше данъци от местни бизнесмени и търговци, като по този начин укрепваше своето влияние и финансова стабилност, хазартните операции под него в контрол бяха още един източник на доходи. Кръвта управляваше незаконни казина и хазартни зали, където се провеждаха игри с високи залози, често манипулирани в негова полза. Тези заведения не само допринасяха за неговия финансов просперитет, но също така служеха като места за срещи и планиране на други престъпни дейности. Райко Кръвта използваше приходите от тези незаконни дейности за измиване на пари и финансиране на своите престъпни операции. Той инвестираше в различни бизнеси които служеха като фасада за неговите престъпни дейности, като по този начин прикриваше происхода на своите доходи и разширяваше своята империя, тази сложна и добре устроена престъпна мрежа на Райко беше основна причина той да се превърне в един от най-влиятелните и опасни престъпници в България. Въпреки, че неговите дейности бяха предмет на полицейски разследвания. Той често успяваше да избегне правосъдието, благодарение на своите връзки и влияние. Една от най-известните истории свързани с Райко е предполагаемото убийство на Георги Илиев. В началото на 2006 година разследването дори е спряно, защото буксува. Няколко месеца по-късно го възобновяват заради нова версия. Полицайите събират информация, че един от известните членове на подземния свят в Перник, Райко е имал конфликти с Илиев в наркобизнеса шефът на Вай Холдинг, подозирал, че перничанината има връзка с убийството на Васил Горчев, който и влиятелен в подземния свят в югозападна България и негов кум. Кръвта обаче е убит на 13 октомври 2005 година. Едва две години по-късно е събрана нова информация и делото пък е възобновено, за да бъдат разпитани хора от обкръжението му. Според свидетелски показания кръвта, негово гадже и приятели прекарали част от лятото на 2005 в база до Слънчев бряг, като трябвало да проучват навиците на Илиев. Разработени били два плана. Според единия Илиев е трябвало да бъде застрелян на яхтата си. Има данни, че кръвта се е снабдил с водолазен костюм и е проигравал плана в едно от пристанищата на Несебър. Другият план бил да убият боса на Вайхолдинг именно в Будабар, където ходел често. Смята се, че прекият извършител е отличен стрелец от обкръжението на Арарски. През 2013 година тази версия е възобновена публично от тогавашния главен секретар на МВР Светлозар Лазаров. Има данни, че членове на пернишките килари, които вече не са сред жилите, са съпричастни към убийствата на Георги Илиев и Васил Горчев, заявява тогава той. В медиите се появява неофициална информация, че данък от 400 000 лева, наложен от Васил Горчев на високопоставен пернишки наркодилър е в основата на разстрела на Георги Илиев. Това се случва по времето, когато кръвта влиза в конфликт с шефовете на групировката и се закамва. Чеперник ще е негова територия.